И здравейте хора, как сме днеска? Днеска сме в дълго очаквания епизод 1. 2 да обърках се. Епизод. Супер. И да се започнем с майнване. Опа. Аз малко така вече почнах се развивам, защото бързам като някакво куче да вземе храна, ама... Remember, in your hearts. Family friendly. О, Айрон! Моля, чакай, какво? Какви са шансовете? Какви са шансовете? Между другото хора, изгубихме си малко сървъра и малко... Атерно сървърите са... така да е. Атерно сървърите са Не, верно ви казвам, изгубихме сървъра и много бяхме тъжни. Всички много се нервихме, ама да. И да направим нещо като първи епизод. Да намерим Village. Да почнем ли, хора? Естествено. Добре. Хора! Предишната ни къща. Това верно Майнтарц референс, нищо, че малко съм играл. Ма това не е миналата... Не, миналата къща. Миналата къща беше по-хубава. Ела. Пашка. Здрасти! Какво правим сега? Какво правим сега? Аре, Мале! кажи. Емот. Че, оле, аз забравих, че аз умрях и... Да. Аз бия сега... Добре, си запазих спаунпоинт. Дай сега с това да пробвам. Между другото, имаме един рул, който не сме спазили, Keep Inventory. Да сме просто живи, здрави, прави кораби. Да, бе. Умри! На последен стейдж. Чакай, къде? Чакай, защо не спам Айрон? How creeper walks! Не. No. Аз си взем просто едно легло в някой от тия. Аз просто си взем легло. Добре. Нали има Keep Inventory? Да, има спокойно. Гони зомби. Хора! Намерих Village отново! Отира се тука. Добре. Кикяра полис до пето. И кикяра полис. Не, Марти, family friendly. Remember, family friendly. Ама, то до пето не е глупост. Както и да е. Така. Коя къща си избираме? Коя къща? Аз съм в нея. Има крипер. Ще ме знае. Лефни играта, бързо лефни играта. Всеки да лефне играта, само аз да остана, за да заспим. Добре. Карай, има прекалено много мобове. Аз съм в момента в къщата, която ще правя... Къде ми отива крафтинг тейбъл? Аз ще екстендвам сега една къща тука. Окей, аз идвам по най-бързия начин при теб. Тук съм, здрасти. Ами, магически бързо това. Така. Александритос не, май малко го забравихме, ама какво? Александритос, бързо идвай в къщата. Зомби ме гони. How does the zombie walk? Не! Крипър! Не са тука да виеджа! Не са тука! Ето, къде си някой работи. Чакай малко. Какво да правя? Една къща са. Къде си? Какво да правя? Ето, аз го бия. Къде си, Александрит? Мале, колко мобове има! Не, аз си пава шут, не май. Влизайте. What? Help me! Не. Нищо не стана.
Александритус, От просто търси къщата ни. Търси ни нейм таговете. Или Ендерман. Аз се жертвам за живота! Жертвай се за Александритус. Жертвам се с всички от вас. Вижте колко крас искам да ме погледнеш, брат. Идвай. Бързо. Да застане. Окей, Здрасти, Алекс. Между другото, да, имаме нов човек на име Алекс. Александритус. Ще ви подам линк към неговия канал. Аз съм го стал. Не, аз съм на едно сърце. Не. Нямам храна. Абсолютно никаква храна нямам. What? Help me. Умрете, моля ви, умрете, моля ви. Умолявам ви се, искам да умрете. Брат, почвам да се нерва. Добре. Аз се нервам много, защото съм на едно сърце някакси. Ох, добре. Краси. Моля те, брат, моля да сложа този смокър тук някъде, моля те. Сложи го някъде, да. Е, тука. Трябва ли храна? Ето си тука, чакай. Е, тука ще го сложа. Стана. Аз ще взема, чакай малко. Има един спайдър задръстен. На мен ми трябва само... Не, чакай. Не, We see down. Добре, дайте, чакайте са, хора. Не го махай, не! Кремата в... Чакай, мръдни. Да, нямаме избор. И така ще направим. Или можем да екстендем стаята също. На две кръвта. Хора, искате ли да направим ентренс за мината в къщата? Може. Брат, маля, богат съм на хляб. Аз умирам. Добре, не си ми открадна ми уита. За малко щях да ти го... Как се прави хляб? Открадна ми уит. Добре, не си ми открадна уита. Малко и рев... Опа. Забравих, че Family Friendly трябва да бъде. Как се прави хляб? Взимаш уит. Мама ти да е жива и здрава! Добре, хора, завръщаме се с Марти, както жалкото му умиране. И да. Включихме Keep Inventory. Някой ми е взел айрона. Тук ти е айрона. Къде? Тук ти е. Къде ми е? Тук ти е, отвънка. Не, защо каза Опа! Волко ще го катал. Cancelled. Тук е! Бегай за тук! Какво? Аз ще съм богат на хляб. И аз съм богат на хляб. Чакай, изваждам си храната тук, леглото... Се някой ден ще ни спре хляба. Аз си правя легалце. И да знаете, трябва да направим тим име. Не знам. Тук се прави бред. Добре, аз съм много ступид. Отивам да събирам дърва. Да те изяма ли? Не, вас ще ви размножаваме. Не. Чай, прасетата какво ядат? Чакай малко. Моркови и уит. Не, уит не ядат толкова. Не, уит не ядат. Не са уит ядат. Уит ядат май кравите или да знам. Да. Не, сидове. Не знам. Не, сидовете ядат тия пилетата. Кошките. Как може да няма нито един чест? Ама поне имаме ферма. Да. Че, има някаква пътека. Ние живеем буквално пред кейв. Чест! Намерих чест! Потейто. Какво има? Потейто. Още един чест! Още един. Маля, аз съм богат на... Потейто и бук. Потейто и бук и хляб. Какво можем да правим с бук?
Ще хапвам KFC. What? Стига да е защо. Извинявам се. Family friendly. Yes, we are family friendly. Александритос, знам, че това е оф видео, знам, че това не е свързано с Майнкрафт, ама искаш ли, моля те попитам нещо. Какво? Искаш ли някой ден да играем Dandy's World? О ми гаш. Аз обичам тази игра. Някой има ли още кол? Не. Топо. Има две в Blast Furnace. Те минаха вече. Аз ги използвах. Защо едното? Ще кажеш да след малко Джими получи двойка. О, Джими, здравей, защо се... Джими получи двойка! Между другото, хора, този път мислим наистина утре да направим още един епизод. Ама... Да, и след това няма ни за 2 седмици. 3. Може би можем да поканим един приятел на име Кой? Мистър... Кексис. Лексис. Yes. О. Чай, има ли... дърво. Гзибен алюлю. Чакай, аз си правя легло... Не, жълто ще ми остане. Жълто. Да знаете, тук ще ни е бедрума. Тук ще ни е бедрума. Чакай, сега ще дойда да видя какво ще ни е бедрума. Какъв ще ни е. Чакай малко. Трябва ми акс. Между другото няма още Stone Age. Трябва да се отворя прозорците, ама... Що? Не. Имам идея, между другото, трябва да се направя шовъл обаче, за да го направим по-хубаво едно нещо. Какво ще ни е бедрума? Това ли? Да. Добре, къде се слагам леглото? Моето ще седи тук. Моето ще седи... чакай, аз ще се... жълто легло. Чакай, защо на някой леглото му е там? Не знам на което. Мартин, леглото ти е тук! Не ми е... Това е на... Защо си ми откраднал леглото идея? Не съм. В първи епизод моето легло беше червено, а твоето синьо. Така ли? Трябва да ти да взема другото си. Индийски сериал. Хора, оправайте се по-бързо, защото става нощ. Виж. Ела. Бро, къде си? Ела. Епизод 1 референс. О, да. Тук слагахме такова. Чакай, аз местих тук това. Дай. Какво? Дървото! Брато ми се загу... Къде съм го оставил по дявол? Сложи... Дай ми... Какво ти дам? Вратата. Че е така мога да направя, че. О! Чакай! Чакай, със стълби го правя. Оп! Чакай, със стълби. Оп! Няма да се осъзнае. Чай, ще изглежда... Какъв си? На майка ти... Але така се прави. Family friendly. Добре. Няма да влизаш. Добре, направи го. Гледай го, пак е вътре. Александритос, слагай си леглата тук, това е... моля те. Ясно обственост. How the skeleton works. Така. Виж, Барса. Има monsters nearby. Скелета! How the skeleton works. Умри, бе! Паднат са бол. Не беше бол. Аз го видях. Не беше бол. Мама френка. Отивам за дърво. Спете веднага! Не бе! Бро.
There's a storm. Чакай, Краси, виж какво мога да направим, стой. Чакай малко ти Значи, за, виж, за дърво. Краси, сложи си твоето легло на центъра и след това... Ама аз искам в края. Еми топ. Чикен. Ма ти да не ми се разсърди за това, че ти казах, че искам да съм в края. Не, ти нормален ли си? Окей, без friends forever. Както и Алекандритус. Ня! Чакай. О, Трябва да си направим Blast Furnace! Ама майко! Бягай. Яшко. Бягай. Няма да избягаш от мен, казвам. Ей! О, картофките са... Айде да размножаваме прасета. Размножаваме прасета. Прасета. Айде. Месета. Добре. Аз трябва да направя Blast Furnace, ама имам много малко iron. Потейто. Добре, стига толкова. Сега това го печем. Чакаме. Добре, отиваме да размножаваме прасенца. Щях да повърна. Стига да... Educational purposes поне каже. Идвай прасенце. Не можеш да избягаш от мен. Идвай прасенце. Идвай прасенце. Аз трябва да ходя на експедиция за Iron. Не ги убивай, не ги убивай. Не ги убивай. Ами, кадо в мен се събуди. Не ги убивай! Ще ги размножаваме. Гледам много хубаво. Гледане на крави част 1. Левия бутон много хубаво ме гледа. Не. Не. Също спейсбара и след това лев бутона. Не. Трябва да хода на експедиция за Iron. Като ги размножим след това. Като ги размножим, обещавам. Ще може. Като те гледа толкова хубаво, ще те погледат още малко толкова хубаво. Хора, вие къде сте? При прасенца. Какви прасенца, бе, кажи ти поне локация. Събираме нещо. процент. Ами от другата страна на вилиджа. Идваме, вече сме пред къщата. Аз не знам честно, коя точно страна на вилиджа. О, намерих шип. How does the ship walk? How does the ship walk? Не знам. Яко. Паднах. Ще малко щупи сам бери, ама как и да е. Идвайте, прасенца. Прасенца. В кейв! Идвайте, прасенца. Той е кейв е странен. Аз съм странен, вие сте странен. Едно прасенце избяга, отклони се от пътя, виж. Къде? Виж къде е сега. Виж къде е сега. Да, Къде? Къде? малко Къде? паднах. О, леле боже! This cannot be forgiven. И аз това ме съм после какво трябва да го правя. Ей! Family friendly. Family friendly forever. Брат, спокойно. Айде. Аре, качвай се, бе! Да ги изям ли? Не. Къде? Гледай са как се размножават. Бро, gonna be vegan. О, кравичка. Той кейф е много смотан. На кой? Опа! Бе, си как ударих пръстенце. Чакайте малко за малко. Да знаете, grassy affect. Away from Kimber. Къде си тук има и прасенца, където не си ги видял? Хубаво. Нямам картофи. Това да е. Това да се Нямам чува. картон да са и... Това да се чува, краси. Брат, колко ски... Айрон. Добре, това ще ни е supply къщата. Брат, намерих бая Айрон. Това е джакпот. Според мен. Гемблинг. Човек, откъде я намери тая... Какво като кейв?
Не знам, брат, някакво си виждам латър и някакво си викам, аре да скоча там. И брат, слизам и има няколко скелета, и нали аз си разхождам и виждам айрон. И то бая айрон. И намирам аметист кейв. Пичо, колко е надълбоко? Бая. И даже и май виждам даймъндс. What a shame. Видял си ти. Видял съм днеска. Стига! Бро, I got it under control. Официално вече затворих дупката. Защо? Не, краси. Как да се върна, бе, брат? Не дей я затваряй, бе, брат. Не бе, говоря ти за къщата. Какво си да прави къщата? Има огромна пъпка. Ми така ще е, Саква. Няма да спориме, така ще е за... Ще намеря место. Красиво вътре. Чакай да сложа дърво. Намерих още. Брат, как ги намирам ти айрани, бе, брат? Аз съм маджишън. Еми тогава дай малко. Чакай, аз колко имам? 15 имам. Не са чак толкова. Аз съм Ето го кейва, ето го кейва. О, то кейв верно е бая голям. Да, има. Запази. Ако запазиш малко за мен, това ще е много хубаво. Иначе ако не запазиш, ще те пръсна с... не знам. Ще те пръсна с Фреди Пауър. Не е верно, тук това е Iron Cave, казвам ви. Тук всичко е Iron. Не. Как да Ау! вземам това нещо? Не, аз нямам сорт. Не. Защо за бога има зомби на чикен? То зомби лот. Аз ще хапвам, хубаво. Не, аз забравих, че не съм Stone Age още. Това и ябълката изобщо нищо им ми дава. Ни хелт, ни нищо, ни хънгър. Young Sheldon look. Young Sheldon, no drag. О, намерих такова за... Как беше? Нещо като... Кокроуч. Не бе. Деца такива. Има честове на различни места и се обикаеш, има също и такива. Колко искам един айрон? Колко искам един мазен айрон? Само един. Да. Ти си... Има моб спаунър! I think bro is up to something. Не очаквах да падам. Аз не очаквам да умра от Cave Spider-и. Ми какво очакваш? Да умра от Cave Spider. Ма то това, то Cave Spider не беше ли в онова Майншафт? Да, и затова говорих, че съм бил там. Еми, what? Ето, направих един... Фърнес! Да. Голямо... Керал! Ма то айрона в то кейв е верно много. Какво? Айрона в то кейв наистина е айрон кейв. Да, това е Iron Cave в Real. Най-добрият кейв, който съм виждал до сега. Аре, взимай си айроните бързо. Трябва ми още един айрон. Аз имам айрон. Какво ще прави? Крафтвах. Добре, Алекс, ти няма ли да таковаш? Ти няма ли да се развиваш в кейв? Да. Аз трябва да майнвам айрон с... Отиди в Iron Cave. Да, той е буквално... верно има аметист. Мартин, ти не лъжеш, бе, човек. Брат, аз исках да отида там, обаче се загубих малко и намерих... Олеле, зомби и скелетен се бият. Май! Коконътс. За сега снимането е половин час. Един скелетен ме саботожна. Извинете. Аз ще направя въдичка. Така, що пак не? Саламчо getting freaky. Какво прави пи... това е Александритус? Това е изгубеният Александритус. Здрасти! Аз съм на експедиция, извинявам се иначе. Аз тук сега ще направя... Ще подобра малко това.
Лава. Има диаманти. Драги са. Няма диаманти. О, диаманти! Диаманти! Оле, виждам ги! Ще ги взема. Да, бе. Ахахаха. На, броди нот. В Iron Cave ли, бе? Да. И, значи мога да отидем в Недъра, защото тук има лава буквално. Направи бъкет. Не мога в момента. М. Бързо. Е, пас. Добре, в момента ме атакуват 4 скелета. О, 2 скелета не се бият отново. Това са жените. Опа, без изход. Крипър, ела, моля те, гръмни. Благодаря. Крипър, гърмин. Малите скелети ни правят едно в едно Fortnite. Зомби ме гони. Стик чейс. Направо влизам тук. О, не. Аз вече почвам да си правя Iron работите и че... Да. Тук бяха диамантите. Аз малко ги откраднах. Злато. Златото не става. Също става за Защо Недъра. направих? Аз съм най-смотания човек. Направих 3 Iron Leggingsa за no reason. Глупо. Колко искаш, бе? Оля, аз нямам нищо хубаво. Къде си? Той с думата. Къде си? О, ми гаш. Ще го убия за те. Опа. Той май те уби. Аз те си направя щит. Направил съм си 4, бе, братлето. О, Направил не. съм 4. На половин сърце съм. Точно толкова ми остана за... Чакай, още диаманти! Намерих диамант. Бо, стига, бе. Аз ще трябва Още- да експедиция за... Още един диамант ми трябва. Ма чай, ти в Iron Cave ли си? Да. Направих си щит. Аз съм на Дипсплейта, не съм на Iron Cave в момента. Да, ама си отишъл надълбоко. Да се каже Iron Cave. Просто да го кръстим така. Iron Cave, аз му викам. Маля, аз съм много малко. Трябва ям. Ива Джордж. Трябва ми изключително много. Мале! Как ме впли? На един шот си ми. Падни! Умряли, уе. Падни, умри, да нося Това нямаше рима. Има малко, О! ама... Крипъра ми отвори някаква дупка. W Creeper. И аз вече съм на Deep Exploit. Крипър, не. Ама на много тясно място Deep Exploit. Пикачу. Намерих много Iron. Не, защо се отдалечаваш? Не, ела бе, човек. Аз не хапа, спокойно. I don't eat human, ах. Аз съм задръстен. О, но. Creeper, о, но. Toilet. Крипър. Joy, anxiety, in Така де. Джойс. Намерих още. Аз просто търся за диамант. Аз още търся за Iron, обаче... Аз имам 10 айрон. Добре, сега този Iron как да Растение го взема? в право. Диаманти! Намерих диаманти! Смъркам. Ей, family friendly, bro. Family friendly, bro. Еми, добре, хора. Значи, докато съм си мислил, че съм рекордвал... Чакайте малко. Докато съм си мислил, че съм рекордвал, аз без да искам съм бил спрял. Добре, че проверих, иначе щяхме да си продължим с видеото. Не знам кога. И нали, Щяхме докато да си майндвам... говорим на въздух. Да, щяхме да си говорим на въздуха. Ай, стига, бе. И докато сме били оф рекординг, съм намерил на тотал 39 диаманта.
Аз не мислех, че ще си такова. Че ще ти е бъгнал чак толкова много. Всичко става в този свят. Да. Възможно. Аз вече съм full iron, така че отивам... Не. Дай малко айрон, бе, дай малко айрон. Около 18 iron имам. Да. Дай, толкова ще ми стигна. 18 ти трябва. Чай, и сложи кола в това. Сложи кола в... Чай. Нямам кол. О, имам легенги. Даде, това за теб. Малко умрях. Алекс, атакувате! Алекс, спасих ти живота. Нямаше да стане късти. Колко кола намери, бе, Мартин? 7. Толкова ще ми стигнат, дай ги. Брат, буквално ти беше зад мен. Чакай за още air да си взема. Ахахаха. Какво? Ей, виждат тебе. Брат, мърдай. Мърдай! Идвай да ми даш кола. Чакай! Get Да, back. търса диаманти. Брат, подай кола, че ми трябва. Добре, точно сега ли ти трябва? Да. Май не ти чак толкова успешно. Толкова бях далече да натисна дисконект бутона. Disconnect. Натисни disconnect. You should click disconnect right now. Благодаря. I need to find the girls. I'm forming my... Какво? Нищо. Какво каза ко? Нищо. А то верно ми е било дало бол. Не съм го осъзнал. Значи аз имам легинги. Така, вече трябва да направя е така. Това означава, че... О, но, бро. Какво? О, трябваше да направя 6 плейт с диаманти. Ако ще си продължите видеото сами, аз ще лягам. О, но! Но... О, и сега какво трябва да взема? Трябваше да взема малко аметисти. Ще взема аметист за малко за къщата, за декорация, така да ни път. Съм вече пълен брониран човек. Пълен брониран, нечупен. Виж какво? В Крипър ме гони! О, добре. За сега да не е такова. Не, знаеш какво? Всъщност... Добре, аре, отивам на експедиция. За Diamonds. Water Clutch. Оцеля! Тотално. Ти къде си, бе? В кейва. Ще ме убие скелет. How does the skeleton walk, actually? О, не, махни се. Моля те, моля те. На буквално 2 сърца съм. О, зомби скелетен пак се бият. Трябва да видя... аз загубих лава пита. What is bro giving me? Колко по дяволите има тука? Щях я да си цувам без да искам. Ето къде е бил лава пита. Сигурно. Тук ли е лава пита? Да, тук е добре. Брат, не знам защо та... Намерих Diamonds! Пичам отне минута. Не, аз почнах да дигвам дауна, нали, защото за стратегията, която ми каза и някакво си, брат, намирам Diamonds. И аз си викам, о май what the fuck. Опа, защо? Не, защо го казах това? Alright. Ау! Май коконат. Чивър ми тимбърс. Не. Това чули го. И кейв саут буквално. Аз още продължам да straight dig down вън. Още диамант. W стратегия. Твоя приятел със сигурност е чел някаква книга за Майнкрафт. Имаш предвид мене. Оказва се, че аз го бях инвентнал това. Защото аз съм Илон Мъск.
22, да продължам ли? Да продължам ли? Чакай, имаш ли аматист? Да, 26. Трябват ми 4. Десет. Yes! Yes! Знаеш, какво почвам от някъде другаде. О, не. О, не. О, не, трябва да влизам в водата. О, не, отивам на експедиция за вода. Абе, защо така? Ето, флинт, флинт. Имам флинт. Прави го. Така сега. Трябва ми аметиста. Колко аметиста? 4. 4 ела, къде си? Идвам. Мен ми е малко гадно за това, че изгубихме стария сървър. Да, на мен той. Ама случва същото. С едни други приятели. Играхме Майнкрафт. Май 3 или 4 бяхме. И играхме така за фън и бая се развихме. Стигнахме до енда и след това, нали, на следващия ден го загубихме този сървър. Бяхме бая силни. Ето го. Прави го. Че трябва. Чакай, нека да го декорираме, дай да го декорираме. Чей, аз мога да го правя тук, бе, чакай малко. Дай да го декорираме, стой. Ела. Как да го декорираме? В какъв смисъл? Чакай. Сега ще ти покажа. Ще използвам всички каблстонове, но... Какво такова? Everybody wanna be a superstar. Get a lot of money from fancy bras. Everybody wanna be a superstar. Аз ще го отворя. Не ми свършват. Чакай, колко? 1, 2, 3, добре. Извинявам се. О, виж спауна! Какво я? Виж спауна! Я? Какви са... Блей спаунър! Какви са шансовете? Какви са Не шансовете? знам. О, не умирам. What? Какви са шансовете? Има газ! Чай! Не, всичко тук. Това недърайт ли е? Извинявай. Какви са шансовете, човек? Не знам. Ама фурил, това е яко. На. Трябва да го убием този Blizzard. Blizzard. Добре, каквото се вика. Трябват ми блокчета, чакай малко. Мале, не мога да повярвам! И аз така, брат, смисъл... What? Netherite тук, какъв е шансът да ми се падне Netherite? Не знам. Вече не трябва да се притесняваме за такива неща. Опа. Примерно за Nether Fortress-а. О, аз ще умра. Да, верно. Толкова така стане, ние можем и утре да бием Майнкрафт. Да. Не, аз ще умра. Добре, не умрях. Колко чести ще правим? Колко чести ще правим това нещо? Не знам. Чакай малко. Заед съм. Той е спаун е много крейзи. Не се възикам. Ще умра. Добре, няма да умра, май. Добре. Добре, аз умрях. Не мога, не, честно, много съм щастлив, ако питаш мене. И аз така. Не смисъл, това е крейзи. Май шансовете са 1 на милион. Чакай, трябва да потърся за бързо. Какво търси от телефон? Значи 1 на 1000 или 1 на милион. Не, 44%. Да, ама на колко 1 на милион или на 1? Не знам, само така пишеше. Значи според мен 1 на милион.
Стига да е. Ой, макарат се, малко ще ги взема тия работи обаче. Ау, май PC. Не, този сървър май е по-лъки от миналия. Да, между другото. Значи, първото нещо, намерихме кейв с бая айрон. Второто нещо... Чакай. Садали. Намерих садали. Да, бе. След това направихме недър портал, намерихме много як спаун. И ще битнем Майнкрафт за по-малко от 2 дена. Не, от час и тия работи. Да. Значи това ми трябва. Ставам нещата, Аз които съм гледал няма да ми това. трябват. Това. И сега, значи ни трябва да си направим нещата не да райд. Да, ама за този проблем трябва да търсиме друг фортрес. Да. Хорса армори намерих. Че аз сега какво трябва да търся? Да, Cobblestone. Не, брат, това е крейзи. Аз това си викам. Умрях. Две. 51, май ще ми трябва повече от 50. Трябва ми поне 2 стака. Имаш ли Cobblestone? Още съм очуден. Не. Много малко имам. Чай, виж честа, аз тук служих. Тук си 14. трябва ми. То чест е такъв общен. И дано, примерно, като новия човек, новите хора, които ще добавяме, сигурно ще са Лексис или Дейвид. И двамата може. Дано да не ни развалят това сървъра. Чакай сега. Бая ще ми трябва. Раде, убий ме, де! Трябва да се оправям с тебе първо. Как ти те... Той е чест, има ли нещо? Да, то чест аз бях. Добре, 2 стака. Точно 2 стака ми трябва. Ама май не мисля сега да го правя, защото е нощ, тъй че да. Крипър щеш да експлодира портала. Само това ще да ти кажа. Мале, това ще да стане като Gravity Falls референс. Може би. Умря ли? Това много ме дразни. Когато крипър експлодира, значи тук е една земя, някакво си взимаш дърт блоковете, обаче те не ти стигат, за да филнеш целия хол. Скелети! Скелети спаднаха и умряха. Чакай се. Рекординга е вече 1 час и... Лъки, it's crumble cookie. Ти би ли отишъл, ако ланднеш в USA, би ли направил като мен? Какво? Raising Cane, Scramble Cookie. Може би. Вие сте Бен и Ноган вече. Благодаря за Блейзрода. Още един Блейзрод и съм готов. Дай ми Блейзрод веднага, дай ми Блейзрод. Thank you for putting this. Спри да стуерваш! Спокойно. Yes! 15! Lucky. It's Scramble Cookie. I got it under control. Няма има бах. Има джабах. Точно. Джамейкън. Аз ти много лъв за Ендермен. Хора, понеже изтичаме на време, ще кътаутнем Ендермен хънтването. Окей? Окей.
Опа! Той беше за теб. Умирай! Айде, благодаря. Еми хора, извинявам се много, ама това ще е края на епизод 2. Ама, Добре, отидох. утре ще се завърнем. Обещаваме този път, че утре ще се завърнем. На другите им доскучаха и лефнаха. Да, айде, довиждане.